Няма значение какво ще е времето. С интернет и телевизия от Networks. Networks Telecommunications. През нощта ще е ясно, утре денят ще започне със слънчево време, но по-късно ще се развие купеста и купесто дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни, временно интензивни валежи, придружени с грамотевици. Явленията ще продължат и през нощта срещу петък. Вятърът ще е от север-североизток слаб до умерен. Температурите в Русе ще са между 16 и 30 градуса. Максималните стойности в Букурещ ще достигнат също 30 градуса. Супербърз интернет. Перфектна цифрова и HD телевизия. Networks Telecommunications.